Нова конспиративна теория относно здравето на принцесата на Уелс се появи в социалните мрежи. Твърди се, че Кейт Мидълтън никога не е имала рак, а само предракови клетки. Какви са фактите? Потребител в X казва: Райан Милс, която е част от познатата кралска рота журналисти, съобщава за предракови клетки. Информацията получава през март от екипа на Кейт. Потърсих подобно изказване на тази журналистка и попаднах на статия в New York Post от 11 ноември, където е била цитирана. През март принцесата потвърди, че предракови клетки са открити по време на коремната й операция и тя ще трябва да се подложи на превантивна химиотерапия. В статията пише, че това са думи на Милс от септември месец. Потърсих цитата в сайта на Sky News. Оказа се обаче, че е била публикувана на 11 ноември, а не през септември. В оригиналния материал Милс казва: през март принцесата потвърди, че е започнала превантивна химиотерапия, след като е диагностицирана с рак. New York Post са цитирани информацията от оригиналната статия преди тя да бъде редактирана и термина предракови клетки да бъде променен. В своето официално изявление през март Кейт Мидълтън не говори за предракови клетки. Тя съобщава за успешната операция и за тестовете, с които открива, че има рак. I underwent major abdominal surgery in London, and at the time it was thought that my condition was non-cancerous. The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had been present. През септември тази година Кейт Мидълтън обяви, че 9-месечната химиотерапия, на която се е подложила, е дала резултат. As the summer comes to an end, I cannot tell you what a relief it is to have finally completed my chemotherapy treatment. Покрай кралското семейство от край време има всякакви спекулации и дезинформация поради големия интерес около него. Измислени твърдения по подобни любопитни теми често се използват за събиране на кликове в социалните мрежи. Макар да нямаме достъп до медицинското досие на принцесата, което е здравна тайна, можем да се доверим на нейните официални изказвания. Останалото са слухове. От информацията, която имаме лично от нея, можем да заключим, че твърдението, че Кейт Мидълтън никога не е имала рак, е невярно. Последете ни за още проверки на факти и до скоро!